Добър вечер и добре дошли в епизод 63 на следващото ниво с Щелян и Георги. Аз съм Щелян Калчев, честит 1 май, приятели. Христос воскресе на тези, които празнуват и са християни. Желая ви благодат в сърцето, в дома, много любов и бъдете закрилени на всяка една стъпка. Здравейте от мен, Георги Янков. Христос воскресе от мен, честит 1 май, ден на труда. Пожелавам на всеки един от вас да се труди с това, за това, в което има страст, тъй като това е единствения начин, по който може да вкарате точно толкова количество работа, колкото ви е нужно, за да успеете. Така че правете нещата, които обичате и със сигурност ще имате успех. Въпреки че днес е национален празник и приятна почивка на всички, ние не почиваме, защото знанията не търпят пауза, защото знаем, че можем да адвансираме напред, да печелиме само единствено, когато ние се развиваме. И то чрез знание, защото, както знаете, следващото ниво Щелян и Георги е предаване, което е за настоящи и бъдещи брокери. Единственото, първото по рода си, което помага на хората да развиват своите кариери чрез уменията си, чрез знание. Затова, стандартно, ако обичате, напишете като коментари под самото видео, дали не чувате, с окей, да, не или с някакво емоджи, check, да сме сигурни, че всичко е наред. Шур, чек, Жора и ни други хора правят, най-вече дамите, особено ако имат някакви известни съмнения. Ние си имаме шур, чек в следващото ниво, това са коментарите на нашата аудитория. Добре, ако тази вечер искате да послушате съвета на нашия скъп приятел Георги Янков, казвам Георги Янков, защото се много ще имаме един Георги, имаме трети зад камерата. Затова може да напишете short check, ако не искате, напишете нещо друго. Скъпи приятели, за да не губим повече време, знаете, че имаме една уникална традиция, а тя е нашите гости подаряват специални подаръци на членовете на следващото ниво Щелян и Георги, нашата затворена Facebook група. И днес имаме над 30, ако трябва да бъда точен, 31 желаещи да спечелят общо 3 копия или по едно копие от тази невероятна книга, която нашият преден гост, господин Пламен Кънчев, предостави безплатно на трима от нас. Книгата е супер. От вас, извинете, защото ние сме и на трима от нас, ние сме трима, може да се изтеглиме. Така че днес ще изтеглиме трима от тях. Жорка, заповядай. Аз ли съм днес? Давай, ти си на ход. Един, двама, трима. Раз, два, три. Името си ти кажи. Симеон Кирков. Поздравяйте за господин Кирков. Жоре, дърпай ти едно. Чудесно, само секунда. Да видим вторият спечелил. Днес е господин Христо Колев. Поздравяйте за Христо Колев. Разкошна книга. Може ли малко зуми към нашия гост, за да видим и всъщност... И господин Венци Калчев. Поздравление за Венци Калчев. Днес имаме трима победители. Поздравления. Всеки един от тях получава по една от тези уникални книги, която лично на мен ми помогна изключително много. Господин Янков, предлагам да действаме, въпреки днешният уникален празник, е време да поработим, защото... Хората искат от нас музика, така че време е да запеем. Да, ти пей, аз ще говоря като на китайски филм, затова е много важно да си припомним какво казва нашия гост. Това също е направо от всичките. Днешният гост, който ни гостува преди 60 епизода, а именно Георги Христолев, salescoach.bg, ни гостува преди около 60 епизода. Има две основни причини, поради които той днес е тук. Първата причина е, той има една нова книга, която излезе преди по-малко от 2 месеца. 5 декември е... Времето ли ти? Почти 5 месеца. И другото е нещо, което е, той е изключително добър практик и човек, който помага на търговците да бъдат все по-добри. Автор на един уникален тренинг виртуоза в продажите, което в рамките на някои дни търговците дигат нивото си и стигат не до следващото ниво, а даже умножено по квадрат. Затова, без да бавиме повече, тази вечер имаме огромното удоволствие на 1 май да посрещнем нашия скъп приятел и скорощен именник Георги Христолев. Жоре, за нас е удоволствие. Здравейте, момче. Здравейте за гостуването. Добре дошъл. Благодаря, че ме покажеш. 60 епизода по-късно. Както знаеш, ние каним хора, които има какво да кажат, защото успехът остава следи, а продажбите и само продажбите носят пари. Носят пари. Всичко друго струва пари. Чудесно. Господин Янков, предлагам да почнем, защото тази вечер ни очаква супер епизод. Супер. Еми, предлагаме на Жорето да се представи наистина за нашата аудитория, въпреки че разрешихме нещата за парите, за кое струва пари и кое носи пари, въпреки това кажи. Казвам се Георги Христолев, на по-малко от 40 години съм. Не ти личат, не ми личат. По-малко и по-голямо. Да. Или равно, по-голямо, равно. Семен съм, очаквам дете всеки момент, така да се каже. Имам няколко бизнеса, свързани с маркетинга, продажбите, бизнес развитието, счетоводството, правото и така нататък. Тоест ти самия продаваш ежедневно? Основната ми страст е човешкото поведение, начина по който човек се мотивира да прави или да не прави определени постъпки.
И в това съм се фокусирал да го развивам за себе си, да го давам на хората, на аудиторията, така че да мога да бъда полезен. Супер! Правя го чрез тренинги, чрез семинари, чрез книги, чрез споделяния, гостуване тук-там, като например тук и тук някой. И няма там. Там. И да. Така, тук-там. Това, с това се занимавам. Едно от основните неща, които са огромните плюсове, това е, че ти ежедневно продаваш. Тоест тази книга не е написана на базата на копиране, на тренинги и други книги, а ти реално погледнато ежедневно практикуваш това, което говориш. Така, кое те мотивира да напишеш тази книга? Ами някакси стана като естествен процес. Почти 5 години правя тренинги. Като естествен процес някакси да остава нещо, което да може да се ползва от потребителите, от аудиторията. Тези, които не са уверени дали искат да посетят тренинг, могат да вземат книгата, след това да дойдат, ако преценят, или пък обратното, тези, които идват на тренинг, как си взимат книгата, за да могат да си тренират с нея ежедневно. Тя е практически наръчник. Тя не е книга за четене просто. Да, има упражнения. И така човек може, когато е бил на тренинг, направил едно упражнение, след това може да си върне да си го припомни, защото човешко е да се забравя. Нали? Да си върне да си припомни, да си направи упражнението отново и така да задобрява. Четох една книга, в която всъщност авторът пише книгата, точно по модела, който ти казва, само че с разликата, че той не се е сетил, а един от аудиторията в един момент му казва, абе ти, защото само правиш тренинги, а не направиш една книга, за да може да ги впишеш тук. Така че да. Какви проблеми решава тази книга? Нямам представа. Чудесно, добре. Проблеми, кой може би, който си има такива проблеми и се решава. Универсално. Написах я за да предоставя на аудиторията информация, която е отвъд продажбата. Това е книгата и тренинга, който е едно ниво, поне едно ниво зад практическото приложение на продажбата. Това е осъзнаването на това какво всъщност е продажбата. И като процес. Какво е продажбата? Продажбата е един много приятен, елегантен процес на трансформация, на трансфериране, на нашето вътрешно състояние към нашия клиент. Толкова е простичко. Ако аз дойда днес тук неуверен мънкащ, аз ще прехвърля на вас това. Вие ще ви коства много по-силна енергия за това. Вие да се едините, пък да ми върнете друга енергия, нали? Малко по-динамична или обратното. И това е, продажбата е много прост, елементарен, обикновен процес на трансфер на нашето вътрешно състояние към нашия клиент. Толкова е простичко. Има простички правила, които когато се спазват, нещата стават лесно. Когато не се спазват, също нищо не става. Тази книга е за простичките правила. Доколкото помня, Жоро е всъщност първият човек, който дефинира продажбата по този начин. Трансфериране на твоето желание, твоята енергия и на това вътрешно състояние към отсрещния човек. Така е. Много интересно като дефиниция и като... Да, аз това казвам. Наистина по-просто от това няма на къде да го кажем. И всъщност дава много, много, много ясна представа на процеса, който трябва да се случи. Абсолютно. Скъпи приятели... Това е тежката работа. Нали? 100%. Ако имате въпроси към нашия гост, направете го стандартно, както винаги, като коментар под това видео, за да може Георги да ви отговори в края на предаването. Ще се постараем да отговориме на всички въпроси. Вече виждам, че има такива. Благодаря на първите. Нека да видим кои са другите, които реално могат да получат отговор на нещата, които ги притесняват. Жоре, в книгата и в този наръчник сключваш споразумение с читателя. Така е. Какъв договор сам със себе си трябва да сключи брокера или търговеца, в нашия случай брокерите, за да постигнат целите си? Какъв договор сам със себе си трябва да сключи? Ами, те са няколко прости правила. Нали, аз съм ги описал, те са валидни за всеки един бранш, не само за брокерите, но най-общо казано, ако не си в кондиция, намери начин да влезнеш в кондиция. Ако си изморен, отпочини си. Нали, не спирай да правиш нещата, просто си вземи 30-50 секунди, 2 минути, 5 минути почивщица. Пък нали, да си по-адекватен. А примерно да 5 дена, 5 седмици? Няма може Надали някой може да се умори толкова, че 5 седмици да се отпочива. Той вече е бърнаут, той вече е се разболял човек. Тоест, нали? Той има друг медицински проблем, не че е изморен. Да. Okay. Нормално е да половин час да си вземеш, да се разходиш малко, да си се пошматкаш, така известното шматка. Да, говорихме за шматкане. Малко елегантен термин. Да се разсеяш, да смениш малко фокуса, за да можеш да се върнеш адекватен отпочинал към клиента и към това, което правиш. Нали, препоръките, които давам, са тези. Ако си изморен, не продължавай с книгата. Ако няма да правиш упражненията, пък трябва да знаеш, че просто си в халюцинация, какво би било, ако ги направиш. Да, упражненията да, са за това. Абсолютно.
Защото много хора си стоят по масите, халюционират си и си казват, ей сега като стане това, като стане онова, и в един момент телефона звънва и става нещо съвсем друго. Можеш ли да дадеш твоята дефиниция на халюцинация, каква е, която използваш в книгата? Халюцинация е правилният термин за така нареченото визуализиране, т.е. за нещо мечта, визуализация или така нататък, което да го правим. Т.е. това е образ, който е създаден през нашите рефлектори, през рефлекцията ни, напред в потенциално бъдеще, което трябва да се отнесе, но не присъства в физическото възприятие на информацията сега. Тоест, ние само си представяме, но не го правим. Тялото отсъства. И когато тялото отсъства, ние халюцинираме. Популярно е визуализация. Нали? Стой и да, се визуализирай. Да, полезно е да се визуализира, полезно е да се правят тези неща. Важно е, много е ценно, много е стойностно, но ако те не минат през тялото, ако не минат през практиката, се тая. Звучи ми като сериозно умекотяване на медицинския термин халюцинация. Да, за това искам да приятно прозвуча. Даже прозвуча приятно. Фантазирай сега. Да, визуализирай. Визуализирай и прави и така. Не винаги през цялото е сетай. Мотивационни процеси да визуализираш. Така, със сигурност е много полезно. Това е едно ниво на възприятието. Но не минали през тялото, няма как да стане. Защо е важно да мине през тялото? Защото това е проверката на реалността. В какъв контекст го казваш проверка на реалността? Абсолютно във всякакъв за нашите зрители. Абсолютно във всякакъв контекст. Нещо не е ли преминало през физическото възприятие, то не е проверено като действителност, като реалност. Реалната реалност. Че си пред... не, реалност е, че си представям, че мога да кова маси. Така. И сега си визуализирам. Взимам тук едно кръче, там един плод, почвам да масирам, да цъкам така. И в следващия момент взимам чука пирона и почвам да кова. Да. И проверявам реалността дали в действителност мога да получа това, което съм направил. Това е проверката на реалността, дори в този смисъл. Представям се, че днес много съм мотивиран аз, брокер-търговец, днес съм си направил лист с 40 обаждания, идвам сутринта в офиса, почвам, на 10-то приключвам, не мога повече, физически издъхвам, ето е проверката на реалността, до 10-ката мога. Оттам нататък следващите 30 трябва да по някакъв начин да ги променя, да ги не... Ти вярваш ли в границите, които се поставя, си поставяме ние самите, т.е. тези въпроси, 100%. Вярваш в тях? Абсолютно да. По принцип, защото ти винаги работиш със 100% от информацията. Абсолютно гарантирам. Добре, но нека само да погледнем, ти имаш много интересен договор, който искаш от читателя да сключи с теб, но все пак търговецът и брокерът, който иска да постигне целите си, какъв договор трябва да сключи, освен това, което си написал? Тоест в него, първо, защо трябва да има договор според теб? Що слагаш договор в книгата ти? Ами, гледай сега, защото трябва да има някакъв ангажимент. Някаква ангажираност. Чудесно. И сега, имаме много книги по рафтовете, сигурен съм, че и вие ги имате, които много сте били мотивирани да ги прочетете, обаче си стоят по рафтовете. От няколко години, например, съм сигурен, че ги имам, всяка къща ги имам. Много се кефиме, купуваме някакви неща, сега ще почна и така 5 години и сега е почвал. И аз искам от читателя, от търговеца да направи това, да бъде сигурен, че е времето да започне тази книга. Нали? Просто да е сигурен. Тоест, че не е почнал случайно. Да, само дойде времето, съгласих се, нали? Ако ги прочетете тези 5 правила, нали? Да. Едно от правилата е тази, започни я тогава, когато можеш да сложиш подписът си до моя. Моя подпис е там. Ако ти е дошло времето да я започнеш и да работиш с нея, сега му е дошло времето. Фокусиран си и бачкаш по това. Иначе няма да ти бъде толкова полезно, колкото е предвидено да бъде. В първата част на книгата си ти говориш много за психологията на продажбите и във връзка с това често брокерите влизат във филм, цитирам, когато се опитват да интерпретират езика на тялото на клиента и така забиват отново, цитирам, което лишава тях и на срещния човек от развитие на взаимоотношенията и респективно на доверието. Какъв съвет ще дадеш на зрителите ни, много от които са търговци и брокери, как да не допуснат това забиване и влизане в филма и най-вече грешните филми, които си представяме? Да питат бе човека. Толкова е просто. Толкова ли е просто? Толкова е просто. Както ние те питаме в момента, така и не. Толкова е просто. Ти много интересно сега, виж сега, да видим Жоро. Нали? Да. Виж го сега Жоро. Нали? Ай сега да го интерпретираме на Жорката позицията на... Хайде да погледнем. Хайде да погледнем сега, нали? Ти какво мислиш, че прави Жоро в момента? Жоро в момента... Какво му изказва езика на тялото? На Жорката в момента, както е прилегнал така, познава его, знам, че учи в момента. В момента учи. В момента учи, да. Добре, да питаме другия Жоро, който е зад камера. Ти какво мислиш за позицията на тялото? Може би леко уморен. Леко е уморен. Леко уморен. Ти какво мислиш? Интерес.
Ти какво мислиш? Аз мисля, че в момента той се наслаждава на вниманието, което го удостояваме. Чудесно. Но единственият начин да проверим е да питаме, Жоре, какво изразиш да изразиш с позицията на тялото си в момента? Изчаквам да се изкажеш, за да ти задам въпрос. Е, това било, бе, човек. Въпрос, добре. Али да правим три филма тук. Тоест, да не си правим филми, какво всъщност изглежда... Иска да кажа на лирическият герой, нашият клиент. Добре, искаш да кажеш, че ние трябва да питаме клиента ти на среща, извинявай, защо ме гледаш така стреснато? Не, няма нужда да го правим. Ами? Нали? Просто ако няма имаме... нужда ние да си слагаме в главата, гледаме стреснато. Но той наистина гледа стреснато. Не знаем, може да е очудено. Ето може това. Да е любопитно, може да е интерес, може да е... Може да забравя интерес, може да е интерес, може да е интерес. Ние някак да знаем това. Какво се опитваш да кажеш чрез този пример? Че ние просто трябва да проверим реалността. Причината, по която задава... Просто да я проверим, нали нищо повече от това. Е, защото ти имаш един много интересен пример, изваден от едно от твоите обучения, в който един човек, който е присъствал, да речем Стоян, ако не се лъжа. Окей, сменени се имената, разбира се. Да, разбира се, Стоян, който стои много странно, поза, която кара другите да мислят, че той е агресивен и те не желаят да правят упражнение с него. Също човека се извинява в един момент и казва, навегнах си и съм затова изнервен и така. Абсолютен факт. Това го споменаваме като въпрос, защото много често в нашия бизнес ние си казваме, абе той ме гледа така, той говори така, той се държи така, значи нещо не е наред, тук не иска да работи с мен. Да. Масов проблем. Как да го решим? Питаме? Сега, питаме и много ясно трябва да имаме съзнание за това, че всъщност това е нашата интерпретация на поведението на човекът от среща. Което на другата страна може да не е така. Със сигурност не е така, защото това е нашата интерпретация. Защо има разлика ние между... Ние можем да сме сигурни само единствено тогава, когато човекът ни е заявил категорично. И някои неща са категорични. Тоест... Бойна стойка е категорична. Човекът тръгва да бие. Категоричен е израза. Добре. Нали? Обаче стои и се подпира. И сега чете много любопитни книги. Нали? Алан Пис, не знам си какво, не знам си що. Гледаме филми. Гледаме микроизражения, гледаме това, гледаме онова. Просто е невероятно. Така е. За всяко нещо има много сериозна морфология, много сериозна жестомимика, има мускулатура, има какво ли не. И ако си отделите от времето 5-7-10 години, да станете разследващ прокурор, телесен психотерапевт, да анализирате морфологията, да се грижите за това, да знаете в действителност какво означава, тогава може да кажеш това... Означава това. И то на около 40% от случаите. През останалото време... Гадаеш. През останалото време няма нужда ние да интерпретираме, да си правим филми. Много е добре описана цялата ситуация в книгата на Георги. Прочетете тази част в главата, защото това ще ви помогне да махнете от нея предразсъдъци, които ви вкарват в състояние или предварително решение, взетите решения, които ви казват, аха, тук няма стане работа или тук работа е изпечена. Много грешки допускаме. Mm-hmm. Аз също съм ги допускал като по-млад търговец, в което заради представите, които имам в собствената си глава, някъде изниква спомена, аха, някой някъде така ме е гледал, сигурно той по същия начин така ме гледа и се лишавам от възможността да задълбая взаимоотношението. Нещо също е много важно. Ние сега ги допускаме. Аз също ги допускам. Човешко е. Не можем да сме 100% в абсолютен фокус и постоянен контрол. Нормално да се разсеем, нормално е да допуснем. Не е проблема това, че нещо не се е случило. Проблемът става тогава, когато ние не можем да се върнем обективно обратната връзка и си кажем на себе си, хванах се, заради това тази сделка не ми стана. Това е его. Ами не е его. Не е. Според мен 100% его. Нали, трябва да внимаваме как наричаме думи, защото его на гръцки е. Според мен това е самоанализ. Самоанализ, okay, самооценка, което не е хората имат най-чест проблем с самоанализа заради потъпването на егото, защото ти трябва да кажеш, аз тук сбърках. Ако го кажеш сбърках, най-вероятно е окей, но ако използваш други като думи, примерно, научих например, нещо ново. Разбрах нещо за себе си, как мога да се подобря. Mm-hmm. И една грешка не е грешка, това е само опит, никога не е грешка. След малко и до следващия въпрос, свързан с аз, темата е дълга. Да, свързан с така нареченият аз разговор и аз езикът, който ти дефинираш, но преди това да чепаме една друга тема. Преди да премина напред, за да завърша тази тема с... цялата ролева игра, която направихме тук, аз смятам, че наистина това е една от минималните ефективни дози в
въобще в продажбите, в бизнеса на брокерите и така нататък, която наистина може да отпуши огромна част от техния потенциал, която може да им даде над 50%. Ако това е 1-2% от продажбите, това може да им даде над 50%. Затова мога да наистина да дам съвет на всеки да влезе в детайли за това нещо. И най-голямото, може би най-чистото обединение на цялата тази концепция, която съм чувал, е, че освен това, което ние си мислим, всичко има абсолютно всяко друго значение. Абсолютно факт. Освен това, което ние си мислим, всичко има абсолютно всяко друго значение. Това, за което вие го доказахте тук с ролевата игра. Жоро, минавам напред. Какви техники да използваме, за да прекроим себе си, т.е. да влезем от едно състояние в друго? Примерно виждаме, че не сме в много кондиция, но ни трябва някаква техника, за да сменим бързо. Ами сега, тук техники има много. Техники има много, начини, по които да си промени състоянието, има много. Въпросът е ние да можем обективно, съзнателно да хващаме кога искаме да си променим състоянието. Това означава ние да сме в една, нали, аз го наричам роля на наблюдателя, т.е. ние постоянно да наблюдаваме себе си, как се движим в посоката на това, в момента как аз реагирам. Okay. Ако аз хвана себе си, наблюдавам себе си как в момента това аз реагирам. Това е някаква трета точка. Да, един вид, ставам си личния Big Brother, който си ме гледа мен и аз виждам себе си как реагирам нещо. Сега, например, почествам сила ход, нали, ето наблюдавам себе си, че правя нещо. И да кажем, в същото време, ако си почествам ухото и Жоро прави неготин жест, нали, така, аз мога да хвана това, нали, мога да забележа, че твърде вероятно е причината моето почестване на ухо за неговата реакция. И мога веднага да направя корекция. Някаква корекция. Ако това... се изнервим на клиент, ако се изнервим на клиент, което автоматично ни изкарва от контрол и трябва да си върнем контрола, т.е. да... Добре, това е много важно. Да. Ние никога не се изнервяме на третото лице. Ние се изнервяме на това как ние реагираме на поведението. Добре, прекрасно. Ето, това, това е много важно. Другите това ни изнервяте дебело. Тоест, ако окото на Мордор се върне обратно при нас, ще намерим истината. Окей, толкова философско казвам. Хареса ви. Какво си правил през празниците? Филми ли си ял? Това. Тоест, дразнители има всякакви навсякъде по всяко време. Нали, климатика, бръмчи, не знам си какво става, тук шуми, някой казва нещо. Но ние реагираме тогава, когато ние преценим, че нещо не ни пасва на нас. Mm-hmm. Клиента не ни ядосва, клиента не ни дразни. Тоест, ние се дразним. Нашата реакция. Да, ние се дразним, че нещо не ни пасва на нашето състояние, на нашето разбиране на неща. Техника. И за това трябва да променим. Техника за мен е една от най-ефективните, адекватни техники е най-просто приемане на ситуацията. Супер. И тя е ситуацията така, каквато да. Е. И най-много помага нейното назоваване. Пример. Например, аз разбирам, че се ядосвам в момента за думите, които ти казваш. Това просто влияе на мен. Ти може да не го правиш умишлено, но за мен... Откриваш картината и се адаптираш. Откриваш картината. В момента, в който бъде назовано, може да стане нещо друго, може да се елиминира конфликта, може да се разбере, че човекът е няма предвид еди, какво си, да отвори разговора. Просто назоваване. Ако ги задържаме тези неща, после не отиват по други места, нали, в тялото, развиват се по друг начин. Не е необходимо. Добре е да се споделя, да се говори открит разговор, приятен разговор, спокоен разговор. И да има нещо. Да. Във връзка с това, ти често си давал мнение по въпроса за фразата клиентът винаги е прав. Скъпи приятели, искам да ви питам, съгласни ли сте с твърдението, общо прието твърдение, клиентът винаги е прав? Моля ви, отговорете много просто и ясно с да или не. Вашето лично мнение на тази тема. А между време ще попитаме Жоро, какво мислиш за израза клиента винаги прав? Съгласен ли си? Или не и защо? Абсолютно клиентът никога не може да бъде прав. Кажи ни защо смяташ така, защото има много интересна трактовка на това в твоята книга. Не се съобразявайте с мнението на Жоро, да. Кажете си вашето. Да или не, напишете да или не. Гледай се, ако клиентът е прав, той ми е колега. Така. Е, това е много важно. Тоест, той ми е колега. Той разбира в дълбочина това, което аз правя. Нали? Ако клиентът знае, е прав за договорът, нали, който аз като юрист, да кажем, съм написал, то той е юрист. Ако той познава в дълбочина законите, правилата, структурата и така нататък. Тоест, той от клиент се превръща реално в колега. Конкурент. Колега. Конкурент. Окей, наричаме го както искаме. Добре. Или да кажем, ако вие сте, да кажем, експерти в дигиталния маркетинг, и наистина знаете добре за това, нали, най-общо казвам, то вие не може да сте ми клиенти. Вие сте ми колеги-конкуренти, защото вие познавате в дълбочина. Ако аз познавам идеално бизнеса с имоти, аз не съм ви клиент,
Аз съм ви конкурент. Нали, въпреки, че не го правиш. Или го правиш. Няма значение това. Нали, въпросът е как. В един момент аз идвам като може да съм много осъзнат клиент, може да имам много опити с това, може за много голяма част от нещата да съм прав. Нали, като неща. Но да се покланим на клиента и да кажем, да му угаждаме. Нали? Мисля, че Хенри Форд беше казал, клиентът винаги е прав, стига да иска да си купи Форд. Да. Черен Форд. Да. Черен Форд. Нали? Винаги ще бъде прав, когато иска да си купи черен Форд. Да, ама искал розов на сини точки. Нямаме. Джобс казваше обратното. Да. Не ме интересува какво мисли клиента, тъй като той няма идея за какво става. Абсолютно вярно. Причината за това е създаването на първия продукт, специално на iPhone, т.е. той казва на клиента какво да хареса или какво не. Ние много често оказваме сферата на имотите, специално в Primo Plus, че всъщност клиентът е цар, но пазарът е бог. Това разграничава добрият търговец от изключителния такъв. Чудесно. Джобс е един изключителен търговец. Той създава потребителска култура. Да, факт. Mm-hmm. Ето. Той създава потребление. Той създава, създава търсене, създава продукт. Това е, създава, това е нещо. Да. Клиента няма как да знае, че му трябва еди кво си. Okay. Супер. Жоре, обратната връзка е нещо, което е, мога да кажа, болна тема в обществото. И от даващите, и от приемащите. Така е. Кажи ни, кои са правилата, с които контактуваме с клиент, партньор, колега, близък човек на тема обратна връзка? Да, ами правилата са 9. Сега по спомен, нали, мога да ги цитирам всички. Най-важното нещо за обратната връзка трябва да бъде категорично изяснено, че тя не морализира. Тя не казва нещо дали е добро или лошо. Няма, няма положителна, няма отрицателна оценка. Обратна връзка. Това не съществува. Така, не съществува. Не съществува в обратната връзка положителна. А в главите ни? Моля? А в главите ни? В главите ни съществува, няма проблем. Обратната връзка е чистата проба. Чистата проба, идеална, максимално неутрална информация. Тя не е нито положителна, нито отрицателна. А ако има такъв знак от пред сорта на... Тия глупости, дето ми говориш, ти тук за продаването този апартамент, аз мога да свърша по-добра работа от теб. Това е осъждане. Това не е обратна връзка. Каква е разликата между обратна връзка и осъждане, за да, осъждане? За да го разпознаят хората, кога им се дава обратна връзка и кога е всъщност осъждане? Когато е неутрално, когато е абсолютно неутрално. Да, да, за да стане по-ясно. Да кажем... Примерно, ако трябва да дадеш обратна връзка за това как минава днес епизода, неутрално. Хем да не го хвалиш, да кажеш пичове супер сме. Окей, това, което наистина ми харесва в този формат е, че ние разговаряме на теми, които са важни не само за търговците, а по принцип за хората. Добре. И за обществото като цяло. Тук няма ли плюс? Това, което, мен, то ти харесва на тебе. Това, което бих искал да има от малко в повече като процес. Нали? Okay. Може би бих искал да... да има малко повече светлина, малко повече така предварителна подготовка по някакъв начин. Нещо, което да върви в... Музика, нещо. Би било чудесно. Да. И там нещо да върви. Ето хората така, чакат нашата музика. Да. Така. Чудесно. И аз сега не направих нищо, с което да ви осъдя. Нали? Дадах едно предложение и дадах една информация, която на мен ми харесва. Чудесно. Скъпи приятели, очакваме вашите въпроси. Благодаря за тези, които вече са написани, защото, както виждате, заряда на разговор е много голям и знанията на Георги, въпреки че са поместени в по-малко, Жора, колко са? 200 и няколко страници. Той може да изпише със сигурност от практиката си десетки такива книги, затова питайте. Аз искам да те преместя в малко друг фокус, на това, което се случва вътре в нас. Някои го наричат монолог, друго наричат диалог, в зависимост от преценката за себе си. Често ние се подлагаме на унищожителна критика, фокусираме се върху лошите ни черти и резултати и се самоопределяме с негативни квалификации. Какво е аз езикът, който ти даваш като дефиниция в книгата и как той влияе на нашата самооценка и респективно как да го спечелим на наша страна, за да забелязваме положителните си постижения и да не убиваме потенциала си? Окей, много дълъг сложен въпрос ми зададе. Това какво е? Това е обратна връзка ли? Не, това си е... Това си е чиста критика. Съсъщане, много дълъг въпрос. Това са два въпроса, но няма време за това. Ще го хвана така. Аз езикът е способността да разговаряме от първо лице единствено число. Първо лице единствено число. Това ни помага да определим правомощията си, ролята си, кой откъде до къде му е правата, задълженията, отговорностите и така нататък.
и ни помага за това ние да имаме абсолютната отговорност за поетите думи и действия. Нали, знаете, когато човек говори за себе си, обаче говори в тия езика. Говори за себе си, а пък ти, нали, знаеш, когато пиеш много вода и почнеш да хълцаш и той, но и... Да. И когато така, запалиш... Говоря за себе си, обаче говоря в тия език. В тия език, да. Аз автоматично измествам себе си, слагам им филтър и правя така нареченият неизвестен извършител. Не съм аз. А това 98% от хората, между другото, говорят 99. На тия език. Да. Добре, извинявам. И аз нямам идея, много са. Нали, не знам дали са и 98, затова казвам, че са дори повече. Нали, огромната част. Да. А всъщност, в момента, в който човек дефинира себе си, започне да говори с аз език, коренно променя изказът си. Изключително коренно променя изказът си. Тогава липсват осъждания, тогава липсват критики, тогава липсват всички тези неща, които са свинали в заподнението, хейта липсва, нали, като, като процес. Тогава имаме отговорност за думите си. Когато кажеш аз, еди какво си, еди що си, еди какво си, еди що си, еди какво си, еди що си. Когато има аз, отговорността е много. Аз, отговорността. Супер. Нали, и по темата за его, да, на гръцки. Ох, много е дълга. Как е на гръцки аз? Много е дълга. На гръцки аз как е? Ходил си в Гърция, поне да. Ама аз знам Ямас. Аз ползвам Ямас. Да. Аз не Жора, ползвам Ямас. Жоре, я паликара и да и една бира. Его, на гръцки означава аз. Да, предполагам, защото ме питаш, нали, в случая. Его да, е просто една дума, която дефинира аз. Ще говорим за его. Ще говорим за его. Кажи ни кои са шестте стъпки на продажбата. Описани са в книгата, разбира се. Добре, прочетете, ще разберете. Една от тях, която е най-важната според теб. За мен най-важната стъпка в продажбите е... Няма как човек да е най. Те си си просто така подредени. Но всяка е изключително важна да се изпълнява там, където му е мястото и времето. Може би най-големията, най-масови пропуски е, че по-голямата част от хората започват с трета стъпка, която е презентация. Окей. Okay. Отиват и започват да презентират. Окей. Okay. Но при това липсва други две стъпки. После чудят, що не им се случва продажбата. Ми, защото си пропуснал две основни стъпки. Защото човека иска син панталон, пък ти му предлагаш бели дънки. Например. Да. Само, че си пропуснал да разбереш това. Да, защото направо презентираш. Защото са много хубави тия бели дънки, човек. Mm-hmm. Идеални си направо. Mm-hmm. Аз дойдох за подарък на жена ми, търся роба. Жора Сесирус, който ни наблюдава в момента, ме прави впечатление, че имаш един много такъв обикновен и човешки език, в който наричаш нещата с в прав текст, а не с сложни, тежки думи от сорта на това, което се използва често. Но според теб в твоята практика, кажи ми, каква е причината, една от стъпките да се пропуска умишлено от търговците, именно затварянето на сделката? Аз лично от моята практика съм виждал и аз съм го правил, и мои колеги го правят, и продължават да го правят много хора. Говори, комуникира, айде така да наречем, просто не затварят продажата. Буквално ставате за мен, а ти казвате ми, добре, ще се чуеме малко по-късно. Okay. Ами, има много причини за това. Една възможност за причини за незатваряне на сделката е просто незнаенето как. Но най-честата причина, това е един неосъзнаван процес, който е чисто биохимичен, физически, и който не желаем да преживеем отказа. И начинът по който да активираме травмата или на отхвърляне, на изоставяне, най-често на отхвърляния. Това е честа от среща, в която може да чуем не. Ами, ние можем да го чуем много и преди това. Въпросът е, че тогава вече сме водили разговори, за да бъде мек този разговор, ние искаме да останем в добри отношения, в които да имаме много утвърждение и човек да ни утвърди. Обаче, ако сме добри комуникатори и преди това сме се погрижили добре, затварянето на сделка ще стане много естествен като процес. Ако ние сме изключителни търговци, няма нужда ние затваряме сделката. Клиента сам ще каже човек, как се става изключително търговец? Ти... Се работа, бе, човек, сбачкане, бе. Ама кажи им, хората си мислят, че отиват на един семинар, само и са готови. Не става човек с един семинар, не става и с една година. Оня ден, защото аз често казвам, нали, това не е тренинг за продажби. Това е тренинг едно ниво зад продажбата. Тоест, за това как ние разбираме процеса, за това как ние го прилагаме. Продажбата е процес, в който всяка една компания измисля, създава сама за себе си, за всеки един продукт, за всеки един от продуктите. За един от продуктите може да има десетки процеси. Аз не мога да ви науча на вас, на вашите си процеси. Вие сте най-добрите продавачи, които може да се направите. Дали ще продавате лист, хартия, чаша или имоти, или каквото и да е било. И това са процесите. Но търговецът, ако не разбере какво всъщност е продажбата, как в действителност тя се случва, няма никакъв смисъл той да бъде търговец. Той измъчва клиента.
Но то става теглоба човек. Така казано, можем ли да отговорим на първи въпрос, какви проблеми решава, именно да разберат какво представлява продажбата? Най-малкото това. Чудесно казано. Ето. Въпрос. Да, ето. Ето. Някъде може да разбрахме. Да, да. Разбрахме се. Това е хора от Мобигин. Така, минавам през коментарите. Станислав Иванов, здравейте. През есента на миналата година бях част от обучението Виртуоз продажбите. Препоръчвам го на всички. Минути за реклама, които искат да се развиват в насока как да избират и изслушват клиентите си, а и не само. Изключително полезен тренинг, препоръчвам. Следващата стъпка е да си взема книгата, за да преговарям това, за което говориш ти, че после може практично да си тренираш. Смея да твърдя, че след тренинга станах по-добър. Поздрави на Георги. Станислав Иванов, благодаря много. Георги Стефанов, супер гост, тренинга на Жоро е много полезен, лично съм го изпробвал. Така е. Да, Георги Стефанов продължава. Какво трябва да прави търговеца, за да убеди клиента или да му смени гледната точка? Да убеди клиента. Да убеди клиента или да му смени гледната точка. Ето това е хубав пример за разликата между добър и изключителен търговец. Така. Когато ние убеждаваме клиента, ние нахлупваме върху клиента нашата гледна точка, нашите 100%. Така. Така. И почваме убеждаваме. Изключителният търговец прави нещата така, че клиентът сам да достигне до идеята, че е прекрасна идея да използва твоя продукт или услуга. Това е долу-горе като дефиницията на какъв въпрос решава тази някакъв проблем. Нали, това е техниката промяна на вярванията и разликата между това как ние убеждаваме и това как клиента сам стига до идеята, че е чудесна идея да използва Primo или точно тази чаша или точно теб или така нататък. Разликата е много тънка, изключително тънка. Казвам на просто си, хората не обичат да им бъде продавано, обичат да си купуват. Абсолютно да. Okay. Жоро, някакво последни коментари или въпроси, ако има такива, виждам. Да, тук не. Да, тоест клиентът коментар... не винаги е прав. Не, какво казва за клиента? За клиента и най-не клиента трябва да се чувства прав, но всяко нещо си има границите, което е добре за бизнеса, е добре и за клиента. Чудесно. И въпрос последен. Така, Нейко Нейков, как технологиите и изкуственият интелект ще променят продажбите и ще убият ли изкуството на продажбата? Не, няма да го убият. Изкуственият интелект е много прост интелект. Той е създаден на база на естествения интелект на човека, който го програмира. Ще има добър и лош. Тоест ти смяташ, че ако почнеш... Сега, един изкуствен интелект, нали, си програмира от програмист с естествен по интелект. Ами ако почнеш само да се програмира? Еми окей, нали, трябва да някаква основа, някакъв код. Ще започне от някъде, ще стане като Skynet. Чудесно, ще прочете Виртуоз в продажбите, ще стане любов в продажбите и ще разбере как нещата стават по-добре и ще стане изключителен търговец. Чудесно, виждам, че Стефанов казва... Ще измени маркетинга със сигурност. 100%. Със сигурност, той вече част е изменен. Част от търговския процес, да, той вече е изменен. Той вече е изменен. Да. Нали, спрямо това, което сме свикнали без... това, което сме до последните една-две години. Не означава, че е добро или лошо, просто абсолютно. Е различно. Така е. Няма знак. Стефан Стефанов казва, аз продавам себе си в момента, в който почнах да мисля за изгодата и интереса на клиента и ефективността ми седи на 50%. Стефане, поздравявам те. Супер. Това е начинът, защото не забравяй, че това, което ти правиш като задача, т.е. ти си там за да решиш проблема на клиента, а не да решиш твоя проблем с финанси или нещо друго. И ние сме тук, ако не знам с какво се занимаваш. Работя в сферата на услугите. Сферата на услугите, чудесно е. Ние сме там за да свършим работа на клиента и то да свършим по-добре, отколкото той или тя сам може да се свърши. Така че чудесно казано. Благодарим за въпросите, приятели. Нека да минем към следващия етап от нашата супер интересна среща с другара Георги Христолев, който днес не знам дали е ходил на манифестация. Ето виж, аз съм червен днес. Да. Празнувам днеска. Днеска е най-прекрасният празник, който може да съществува. Защо според теб? Защото труда е, може би, най-лечебната сила, която съществува. Красиви човек, Жоре. Абсолютно да. И е най-прекрасната труда, труда изпълнявана с любов, работата правена с любов е най-лечебното нещо, което съществува. Абсолютно съм съгласен и затова, както виждате, Жоре е много красив и за сметка на това пращи много здраве. Скъпи приятели, минаваме към 13-ти рунд, в който задаваме блиц въпроси и получаваме блиц въпроси от нашия гост. Затова начало. Тън. Не съм запомниш. Ей, издънка в ефир. Това за първ път ми се случва. Ето, коригирах. Коя книга препоръчаш, която ти е повлияла най-много? Нямам представа, че чета толкова много. Да, по-скорошното. Някога? Коя книга си подарява най-много или препоръчва? Окей, не знам. Приключих тази седмица. Знаеш ли, че... Тим Ферис. Знаеш ли, че...
Специално за нея говорих, когато ти казах откъде излиза. Тя излиза, докато Тим прави семинари. Да, да, верно. За пътуването му, как 2 години е пътувал с идеята уже да пътува 2 седмици и почва да прави семинари, как му хората могат да работят 4 часа на седмица да работят. Един пич му казва, добре, ще напиши книга за нея. Шо, знаеш кое е? Виж, няма се чайни неща. Между едно от общите неща между теб и Тим Ферис. Какво? Двамата имате буйна дълга коса. Да. Желайте и нещо друго. 80% от книгата имам 100% покриване на това, което препоръчвам. Интересна тема за размисъл, Жоро. Супер, много добре. Жоро, знаеш, че имаме затворена група, okay, която е следващото ниво, Щеляни Георги, в която всички членове на тази затворена група, които са последователи на предаването, получават ексклузивни материали от всички наши гости и подаръци. Какво си нагласил за членовете на... Ексклузивен материал не съм. Да. Не съм предвидил. Причината е, че нямам ексклузивен материал, който да е ексклузивен. Тоест трябва да го създам конкретно заради, добре, okay, заради това. Предвидил ли си подаръци за някого? Понеже видях, че Пламен е дал 3 книги, да, аз давам 3 книги подаръци. Вие изберете как да бъдат изтеглени, разпределени и направени. Продължаваме на 3. Представя се, ако някой гост дойде с 5, сигурно всички са много по-щастливи, защото всички стават 5. Да, чудесно, скъпи приятели, чухте, че е живот и здраве. Другата сряда на живо ще изтеглиме 3 от вас, които ще получат подарък тази книга, по едно копие от тази книга. Аз лично ви препоръчвам, защото тя наистина има друг поглед в продажбата. Не е стандартната книга, в която учи впрочем как да стигнеш до продажбата, а тя приема факта, че ти вече имаш клиент на среща и реално обръща много голямо внимание върху психологията на самата продажба и самата и структура. Нещо, което много малко се говори от малко разбира. Благодаря, че го казваш, защото е много важно това. За да стигнеш до клиента е част от маркетинга. Когато вече си срещнал клиента, започва продажбата. Чудесно разделение на това. Много е важно да бъде разделено и те, други са нещата. Факт. Кои са топ 3 действия, които според теб ще издигнат брокера до следващото ниво? Знам ги. Давай. Работа, работа, работа. Това като трите неща в недвижимите имоти. Location, location, location. Добре. Работа, работа, работа. Работа върху какво или къде или как? Работа върху вътрешно състояние. Добре. Вътрешно състояние. Нали, каквото и да, както и да си го превежда човек, както, да, нали, както сметен си го направи. Работа върху това как да среща максимално подготвен клиент, максимално адекватен клиент и работа върху това как с най-голямо удоволствие да трансферира неговото вътрешно състояние върху състоянието на клиента. Ти успяваш ли да го правиш в твоите продажбени процеси? Много често, да. По някой път най-осъзнато хора и си хейти. Добре, т.е. нормално е хората, човек, нормално е, нормална хората да не успяват на 100% винаги да са в топ форма, в топ състояние. Искам това нещо да му обърнете внимание. Човешко е, уморен си, спити с детето мрънка, жената мрънка, ти мрънкаш. Мъжа мрънка също и мрънка. Също, да, нормално е, разбира се, нали, всяко нещо е жив човек. Жив човек. Въпросът е, когато ние започнем да продаваме, да сме максимално адекватни за ситуацията, в която сме. Да влизаме. Максимално адекватно. Ако не сме адекватни, да си вземем 5 минути, 10 минути да си подготвим тогава. Да кажем, извинете, не си, че съм добре, или може да звъна по телефона. Или живо здраво. Ми, всеки да намери много, начин. Начин има много. Може да посидиш 2 минути в асансьора, в коридора, да толкова какъвто му е ритуала, да си направи нещо, просто да си подготвиш адекватно. Настройката е много важна. Или може да звъне на човек, с който ме е приятел да разговаря. Да. Много добър съвет, Жора, да. Какво искаш, Жора, да пише на надгробната ти плоча? Живя обичайки. Живя обичайки. Чудесно. И обичаше живейки. Обичаше живейки. Как да се свържат с теб нашите зрители, които гледат на живо или на запис? Ами лесно мога да се свържа. Достатъчно да напишат Георги Христолев в Google. Христолев е уникална фамилия сама по себе си. Нещото е уникално, не всяка фамилия е уникална, но наистина няма други Христолеви. Няма други Христолеви. И съм лесно откриваем на сайта на SalesCoach.bg или на някои от другите сайтове, които от другите дейности. Напълно достатъчно. От любов към продажбите, ако напише, може да стигне до мен. Лесно открива се. И виртуоз продажбите, разбира се. Да, един от продуктите, които предлагаш. Лично ние препоръчваме да обърнете внимание на курса на Жоро, този, който се провежда. Кога е впрочем следващия курс? Нямам следващи дати обявени. Причината да нямаме, че чакам да се появи наследника. Браво, да. И когато малко така посвикна с ситуацията, наистина 20 дни, тогава ще сложа на календар. Но най-вероятно, ако юли ще правя,
може би юли-август. Имам дати, които са вътрешно фирмени за юни, но за отворени дати няма. Те ти постоянят ангажименти извън България, така че може би и това е нещо. Да, живо-здраво, да. Можем ли да кажем тази книга? Да, имаме договори, разбира се. Къде отива тази книга Живот и здраве, на кой пазар? Втората половина на септември месец, италианския пазар, ще се срещне с от любов към... Как се случи от любов на продаж към... Не мога да го произнеса човек, сега предстои да... Ламоре, нещо си... Ламоре на Заве. Някой, ако има в момента, който говори италиански, много ще ми интересно. Към продажбите. Един последен въпрос много ми беше интересен. Момче, момиче? Момче. Ще го насочиш ли следващо в сферата на продажбите? Нямам никаква представа. Искаш ли? Ще избере, какво ще избере. Тоест няма да го побутнеш? Да, не, аз съм сигурен, че продажбите сами по себе си са начин на живот. Независимо дали искаме да получим повече от взаимоотношения, от клиент, от пари, от каквото и да е било. Така че ние сме си търговци на всяко едно ниво, независимо дали контекстът е взаимоотношение, клиент, изпълнител или мъж, жена, началник, подчинен или каквото и да е било. Така че каквото избере да прави, живо здраво, само живо здраво. Да, да, живо здраво, дай Боже, стискаме палци и на теб, на твоята съпруга. Скъпи приятели, тази вечер на гости ни беше Георги Христолев, който ни гостува за втори път. Ако искате да разберете малко повече за това как се става виртуоз в продажбите, може да погледнете в YouTube канала ни, ако напишете на латиница Primo Plus със знак плюс и цъкнете на епизод номер 3. Георги тогава не беше на гости и много интересни неща дискутирахме тогава, но за разлика от тогава, сега предаването ни е в рамките на около 45 минути и вървейки към край, защото предния път беше около може би час 15, час 20 минути. Да. Вървейки към край, си искам да ви попитаме. Бърз коментар бих желал, виждам, че няма все още преводи на италиански, но все пак, да. Кажете ми, хареса ли ви това предаване? Хареса ли ви информацията, която нашия гост подели и съветите, които даде и това, което чухте, че има описано в тази книга? Ако това е така, моля да пишете да, yes или не, no, или който както желая, или шуарче, както нашия скъп приятел другар Янков каза, да. И споделете този епизод, за да може да помогнете на повече приятели, за да разберат следното, че продажбата всъщност е процес и че всъщност човек трябва да го познае какво представлява тя, за да може да извърши правилно, за да може да достигне от А до Я без да променя представите на клиента, а всъщност да може да свърши работата, която върши най-добре и да разбере защо клиентът не винаги е прав. Ако не, тогава може да погледнете всичко, което сме правили за вас на Academy, т.е. на www.academy.primoplus.bg. Влезте в YouTube, напишете primoplus.bg на латиница, абонирайте се за нашия канал и натиснете камбанката, за да може да гледате всяко едно от тези 220 видеа, което имаме. Видеа от минутка, 2, 3, 4 до час и половина на различни теми. Точно така, или го споделете. Междувременно може да ни пишете на academy@primoplus.bg. Живот и здраве, другата сряда ви очакваме отново в 19.00, когато ще имаме поредният интересен гост. Аз бих допълнил само, не забравяйте, ако гледате сега на живо или гледате на запис и не сте член на групата Следващото ниво Щеляни Георги, потърсете във Facebook, тя се казва точно така Следващото ниво Щеляни Георги на кирилица. Отговорете на 3 въпроса, за да станете член, за да имате възможност да получите като специален подарък от Георги Христолев 3 книги, които наистина могат да променят продажбите във вас. Тази вечер гостът ни беше Жоро Христолев. Георги, много ти благодаря за това участие. Супер съдържание. На всички, които ни отделиха вниманието си на 1 май, на Деня на труда, благодаря ви. Благодарим сърдечно. Дълбоко оценяваме вашата лоялност и вашето желание да издигнете вашата кариера на следващото ниво. Нека да помогнем на повече хора и този епизод да стигне до тях. От мен, Щелян Калчев, желая ви прекрасна вечер и за феновете на Ливърпул или Барселона успех тази вечер, а за феновете на нещо друго. Ще чакаме другата седмица. Хубава вечер ви желая, скъпи приятели. Чао.